Иван Чепаринов и Кирил Георгиев спечелиха партиите си от 8-я кръг на индивидуалното европейско първенство по шахмат в Йерусалим. Двамата българи играха с белите фигури, като Чепаринов победи Антон Демченко от Русия, а Георгиев надигра Аркадий Слумински. Чепаринов е на 26-то място с 5,5 точки, а Георгиев на 148-мо. За първенството на мъжката баскетболна А група Шумен гостува в Троян на Чавдар и загуби с 55-81. Това беше 10-ти пореден успех за домакините. Отборът на Шумен пътува до Троян за поредния си матч от първенството на мъжката баскетболна А група. Местният Чавдар заемаше второ място в класирането, като имаше равни точки с първия – Икономическия университет от Варна, и беше в серия от 9 поредни победи. Записа и 10-та срещу шуменци. При наличието на много контузени и болни, стартовата петица на Шумен беше Янков, Янчев, Колев, Симеонов и Джамбазов, а в групата бяха общо 8 баскетболисти. В първите 10 минути двата отбора реализираха малко точки – 12 на 9. Във втората част Чавдар си осигури успокояващата преднина – 29 на 13 и на почивката тимовете се оттеглиха при резултат 41 на 22. След нея стана малко по-интересно, като в третата четвърт резултатът беше равен – 15 на 15. В крайна сметка, добре балансираният и обигран отбор на треньора Лъчезар Диков победи с 81 на 55 и запази второто си място в класирането, като има и матч по-малко от лидера. Най-резултатен за Шумен беше Мирослав Денчев, който игра 32 минути и вкара 16 точки. Димитър Янчев завърши с 14 точки и спечели най-много борби – 11. Ивайло Симеонов отново игра добре и вкара 9 точки, Андрей Джамбазов отбряза 5, игралият 20 минути 14-годишен Виктор Серафимов – 2 и Атанас Колев – 1. Лъчезар Диков даде възможност на всичките си състезатели да играят и това обяснява защо след топ реализатора Радослав Кочев вкарал 21 точки, Христо Господинов има 10, а цели петима баскетболисти по 8. Този матч не беше от най-добрите за Шумен по отношение на стрелбата. За 2 точки гостите вкараха 14 пъти от 63 опита и това е 22% успеваемост. Почти същото беше и при тройката – 5 от 18. От тази зона Димитър Янчев кара 2 пъти, а при наказателните удари постигна 100% – 4 от 4. От линията за наказателни удари този път шуменци постигнаха добър резултат – 12 от 21 опита, те спечелиха и 43 борби. Статистиката на Чавдар обяснява и резултата не само в този матч. Домакините записаха 64% за 2 точки, 27% за 3 и 61% при наказателните удари. Взеха и 44 борби. В следващия, 18-ти кръг, Шумен приема в зала Младост един от силните отбори в групата – Академик Благоевград. Сега този тим е на пето място във временното класиране с актив от 24 точки. В досегашните си 14 мача съперникът има 10 победи и 4 загуби. Като гост е играл 7 срещи, в които има 4 победи и 3 загуби. С екипа на Академик Благоевград играе и центърът Кирил Кирилов, който е шуменец и още като ученик премина 2 метра. Играещият старши треньор на Шумен Янко Янков се надява този път да има повече състезатели на разположение, като почти сигурно ще може да разчита на лекувалия контузия Калоян Георгиев. Матчът Шумен Академик Благоевград е в неделя от 17 часа в зала Младост. В събота, неделя и понеделник Шумен е домакин на държавното първенство по фехтовка на всички оръжия за момчета и момичета до 15 и до 17 години. За пореден път Шумен ще бъде домакин на голямо състезание по фехтовка. В събота, неделя и понеделник в зала Плиска представители на повече от 20 български клуба ще си оспорват титлите и призовите места на всички оръжия при момчетата и момичетата до 15 и до 17 години. Двата шуменски клуба с основание очакват добри резултати, особено в рапирата, която има славни традиции в нашия град. Главният треньор на фехтовалния клуб Волов Николай Николов ще разчита на Вичко Николов и Иван Славчев при момчетата рапиристи. Те ще играят и в двете възрасти, като няма да е чудно, ако се изправят един срещу друг и на финала. По простата причина, че сега Вичко е първи, а Иван втори в ранглистата. Голяма е групата на момичетата. Тя се води от Пауло Пенчева, която ще играе при 17 годишните на рапира. Следват Тея Стилиянова, Христина Христова, Симона Димитрова, Симона Василева, Калинка Михайлова. От тях ще бъде избран и съставът за отборната надпревара, където очакванията и в двата пола също са големи. Николов каза, че и тук чака неговите възпитаници да стигнат до финалите. На шпага ще се разчита на Людмила Куцарова. Треньорът на спортния клуб по фехтовка Шумен Лазар Христов беше неприятно сюрпризиран от контузията на Савина Исаева, която имаше големи шансове в индивидуалната надпревара, а с нея и отборът ставаше значително по-силен. Сега той вярва, че Габриела Колева, Виктория Михалева, Добромира Пандова и Даяна Георгиева ще бъдат фактор в боевете на рапира.
Силна е групата и на момчетата. Георги Русев, Калоян Николов, Димитър Кукушков, Ростислав Петков, Любослав Маденов. Те също могат да стигнат много напред, както в индивидуалната надпревара, така и в отборния шампионат в двете възрасти. Очаква се първите боеве да започнат в събота около обед. А домакинството е признание за организацията на всички турнири, които миналата година бяха поверени на Шумен и след които участниците само благодаряха. Пари Сен-Жермен и Монако се срещнаха за втори път в рамките на няколко дни. Този път матчът беше за купата на Франция и отбора на Париж се класира за следващия етап след победа с 2 на 0. За гостите цял матч игра Димитър Бербатов. Успех за шуменските лекоатлети на шосейния пробег в Мездра. Лекоатлетите от клуб Шумен, водени от треньорката господин Кажекова, спечелиха 2 бронзови медала. Едис Ихсан е трети при момчетата под 16 години. Вивиан Николаева също финишира трета при момичетата 3-4 клас. С това се разделяме. От екипа на телевизия Шумен са пожеланията за приятна и спокойна вечер.